Здравейте, приятели! Аз съм Рая. Аз съм Анжи. И вие гледате TeenTalk. Между другото, Рая, днес цял ден си мисля за един доста интересен въпрос, който искам да ти задам. Давай. Понеже ти живееш в чужбина, в Лондон, да. Там е доста по-различно. Имате ли по-различни хора в обществото, които се приемат по друг начин? В кой смисъл на думата по-различни? Ами, примерно, да имат различен стил на обличане или сексуална ориентация. Да, имам. И как ги възприемат? Еми, според мен ги възприемат доста по-добре, отколкото съм забелязала тук. Някак си... Аз лично имам много такива приятели, които нали, са по-различни от към стил и сексуална ориентация. И аз много добре се разбирам с тях. Според мен са много готини като хора. Има ли хора, примерно, които ги обиждат и им се подиграват за нещо? Или естествено, по... има... То навсякъде има нали, лоши и негативни хора. Но там, понеже е по-голямо, в смисъл... Англия е по-голяма от България, някакси е по-възприето. Да, там има много култури и хората са много различни. Да, точно така. Да. А, примерно ти близка ли си си по-навътре с някой от тях и те да са ти споделили някакси повече неща, които ти да си попила от тях? Да. Според мен нещо, което съм научила от тях е просто да възприемам останалите каквито са и себе си да се възприемам такава каквато съм. Да, това всъщност е много хубаво. Знаеш ли кой може да звънне точно на тази тема? На кой? На Бобсън. О, да, страхотна идея. С него може да си поговорим доста за това. Да. Хей, Бобсън! Окей! Okay. Си, Бобсън! Здравейте, как сте? Супер сме ти! Супер съм! Много се радваме, че те виждаме днес. Yes. Да, си говорим за една доста интересна тема. Какъв за тя? Различните хора в обществото. Кой аз? Различен. Никога! Объркали сте ме, съжалявам, но трябва да си ходя. Когато си бил на нашата възраст, на 16 години, кое ти е бил най-интересният спомен, който си помниш тогава? О, Боже, как бягах от училище, за съжаление. Бягах си от училище? Ами да, аз не бях много добро дете, да кажем така. Мамо, съжалявам, това не трябва да го видиш. Но да, бягахме от училище и ходихме в Еврофутбол, се казва, едно кафе. И да, пиехме цял ден кафе. Цял ден. Седях в Еврофутбол? Да. Без нищо друго да правим. Само седим и пием кафе. Ако беше на 16 в момента, какво би направил? Бих се занимавал с други неща, вместо да не хода на училище. Да, така е. С какво би се занимавал, например? Бих ходил на училище като цяло, защото изпуснах. Точно тогава осъзнах, че аз искам да ходя на университет. Но беше малко късно. Все пак след това се оправих оценките, всичко и отидох в университет. Браво. А какво е за теб да бъдеш различен? Как го приемаха в училище? Искали са да ме бият, искали са... бях в една много голяма група от момичета, сам, момче. И те ме защитаваха, честно казвам. Те бяха 8 момичета, the popular girls, mean girls също. Да. Нали, и те ме защитаваха, което беше... Яко, защото да. Няма проблеми с другите. Имал си съпорт. Да. И станах Mr. King of Prom. Ооо, това е много хубаво. Да. Заради момичета, не защото, нали? Защото съм различен. Точно. И това е много хубаво, защото по някакъв начин поне те сте приели. Да. Да. А сега как го възприемат хората според теб? Аз съдя хората по добри и лоши. Има добри хора и лоши хора навсякъде. Да, в България не се възприема чак толкова, но днес, примерно, облечен така, нямаше един човек, който да ми каже нещо лошо, което значи, че има прогрес. Да, наистина определено това и аз съм го забелязала. А примерно, когато си живял в Холандия, там хората как се държат? Ами, Холандия като гей столицата на Европа, е същото. Навсякъде има добри и лоши хора, както казах. По-лесно ли те възприемат като по-различен? Напротив. Аз съм имал повече битки там, отколкото тук, за съжаление. Там съм се бил с повече хора. Да, бе. Да, защото има много различни раси, много различни стандарти на живот. Да. И просто не се възприема. Една моя приятелка, която е драг куин, я пребиха пред клуба, в която тя трябваше да участва. Което, нали, тук не се случи такова нещо. Да, аз очаквах между другото, че тук повече хората не го приемат, отколкото в чужбина. Да бъда честен, не го приемат, но просто не им пука. Да. Не искат да се занимават с това. Докато в Холандия е тяхна работа, всичко е тяхна работа. Това е разликата. На каква възраст си съзнал, че си по-различен от останалите?
Да бъда честен, малък, защото бях единственото момче, което искаше да си играе с кончета, понита и плюшени мечета, докато моите приятели бяха на колички, моторчета и видеоигри. Да. Аз се правях на пони. С едни купчета, помня, в детската градина. И крадях на моята най-добра приятелка рисунките, за да мога да ги пририсувам, за да се науча да рисувам като нея. Беше различно. Просто знаех, че съм различен цял живот. Просто майка ми и баща ми не го виждаха. А те как са го... Да, те как са го възприели? Ами, те го възприеха, имахме, разбира се, нали, майка ми иска внуци и аз си казах, добре, аз съм гей, аз това не значи, че нямам, не мога да имам деца. Искам да имам деца, ще имам деца. С баща ми беше малко по-различно, защото с него бях по-близък. Въпреки, че съм на мама синчето. Баща ми не ми говореше за две седмици. Накрая ми звънна, каза ми, след две седмици ми звънна, каза ми, че ме обичат, какъвто и да съм. И от тогава всичко беше окей. Okay. Това е много хубаво. Да, това е много хубаво. Да, през тези две седмици бяха ад за мен, нали? Да. Но чакането си заслужаваше. Да, това е много хубаво. После си почувствал топлина. Чувствах себе си, чувствах... Да. Никой не може да ме спре. Последното нещо, преди защото баща ми почина една година след като по-късно, беше просто бъди себе си, защото няма друг идиот като теб. И това ми помага и сега в живота. Просто бъди себе си. Това е мотото, което използвам за него. Добре, ти имаш ли някоя любима звезда или известна лижа, която следваш и те вдъхновява? Да. Вау, те са много. Всяко едно нещо. Дори вие може да ме вдъхновите за нещо. А коя ти е любимата звезда в Инстаграм, която следваш? Ами аз имам две или три. И? Едната се казва Ники Туториос, с нея даже и се запознах, тя е ютубърка. Да, се следва много да. Да, тя е ютубърка, тя е уникален човек. Наскоро каза, че е транс. И аз бях много шок. Да, yes. Защото не го очаквах просто. Другата обожавам, FKA Twigs, стила и на обличане, тя е винаги различна. Да? Да. Точно като теб. Да, но тя е още по-различна. Да. Дори харесвам Candy Can, което е един рапър, който се харесва Yellow Kitty. Е много дразнещ. Не му харесвам песните, но за inspiration, да. Вдъхновение, това е уникален. Уникално за вдъхновение. Концепт. Това е супер, да. Какво би казал на подрастващите, които са по-различни, които са с по-различна сексуална ориентация, за да ги вдъхновиш? Първо бъдете себе си, без значение какво хората мислят за вас. Намерете тези хора, които държат на вас и ще бъдат до вас, без значение какво се случва с живота ви. И помагайте на всеки, който можете. Когато някой ви каже да излезете от гардероба, направете го, когато вие сте готови. Не, дори да ви пише на челото геи или какъвто ли лейбъл да им ви сложат, когато вие сте готови, ще бъдете готови и ще го кажете на всеки, който трябва да знае. Да, това е много хубаво послание. Да. Благодаря ти за благодаря. Днес. Да. За край, мисля да си направим едно селфи. Айде, после ще направим един TikTok. Да, и TikTok. Между другото, как сме почнали за темата да са различните, има и деца, които имат по-специални нужди, деца с увреждания. В Англия как са обстоятелствата за тях там? Според мен са доста добре. Всичко им е осигурено и ги възприемат по нормален начин, смисъл както се възприемаме ние двете, не една да. Друга. И в училищата, например, си има рампи и всичко е някакси направено така, че да им е удобно на тях. Да, в твоето училище имаш ли деца си в инвалидни колички, например? Нямам, но имаме цено на всеки етаж. На стълбите да. Има такива рампи точно за тях, ако се наложи, нали? Между другото, в България в последните години навлезе това да се сложат рампи в училищата. И така те не само изостават с условия, но и с образование, защото нямаха тази възможност до сега да ходят в училище, да се качат на етажа или нещо подобно. Защото тук някакси липсва тази толерантност, която я има в чужбина. Да, което е много неприятно за тях, защото и те са хора и по един начин някакси ги отделят от обществото. Да, аз, например, миналия ден бях навън
И видях една жена в инвалидна количка, беше с нейното кученце и се опита да си отвори вратата. И аз си предложих помощ и тя ми каза, с годините съм свикнала да се справям сама. Да. Според мен ти си направила правилното нещо, но е много деликатен моментът, в който предлагаш помощ на човек с увреждания. Според мен не трябва да им показваш съжаление, трябва просто да ги накараш да се чувстват като по-пълноценни хора, каквито всъщност са. Да, точно така. Да. И това беше от нас. Смешно, че ни гледахте. Гледайте ни и в следващия епизод на Teen Talk и ни последвайте в Instagram. И запомнете едно, няма значение какъв си. Важното да си добър човек и да възприемаш останалите. Да. Чао! Чао!